Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. Ново попълнение в зоока Цандански и езерото в градския парк. На новородено муфонче ще могат да се радват санданчани, когато посещават зооката. Муфоните са вид бозайници от семейство кохороги, предшественици на домашните овце. Новороденото вече е започнало да се приспособява към обстановката, но все още е много мъничко и плахо. Гражданите на община Сандански вече са научили новината за муфончето и от вчера са започнали да идват, за да го видят. От днес в зооката имаме едно младо ново муфлонче, което е вече на трети ден и може да го гражданите имат достъп до него. Майка му вече го извежда навън, могат да, децата и възрастите да го гледат. Тези, които са разбрали, идват и се радват на малката придобивка. Мога да съобща също, че в езерото имаме 7 новоизлюпени лебедови гъсета. Те са в езерото, също могат да се виждат свободно. И така, това е за сега радостта. Очакваме до края на седмицата или след празниците. Вече е пристигнало едно ново женско кенгуро валави от Белгия. И очакваме само доставката му до място. И така, тримата ергени, които са тук, включително и Кики, ще имат и приятелка вече. А сега покрай празниците се очаква да има гости на града. Да, кажете ни някои основни съвети, които трябва да се спазват при посещението на зооката. Да, наистина има леко оживление вече с гостите на града. Идват, посещават го, от хотелите ги уведомяват за обекта, за зооката. Бих посъветвал гражданите и гостите да не хранят животните, има и табели, но да не дават сладки неща. Имаме охрана, ние проверяваме храната. Не е редно да бъдат хранени животните от граждани. Имат предостатъчна храна за изхранване. Има риск. Затова не е препоръчително. Съвсем скоро се очакват още новородени бебета в зооката. Управителят на звено зоокът и отговорниците за животните се грижат много добре за тях, а в момента животните са в активен период за смяна на козината. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.